Чувам ли магични деца? Моля, говорете тихо, тъй като наоколо има вълшебни създания и зли чудовища. Не искаме да изкочат и да ви разкъсат парче по парче. Уха, беше твърде лесно. Добре, успокойте се, няма мистични създания. Ясно? Освен ако не смятате скункса за мистичен. Не пръскай, приятел, той обясняваше правилата. Не е искал да те обиди. Хей! Аз какво казах току-що за неправенето на магии? Не правя магия. Аз просто си говорих с скункс. Мъквей, повелителя на скунксовете! Знам, знам. Не беше никак год, брато. Пак ще си поговорим. Какво му е на киселия Джо? Защо не поговориш с него и не разбереш? Да, добра идея. Общувай, здрави си се, целувай бебетата. Все пак, това са наши хора. Хей! О, аз съм Нори. Нори Боксо от Хорс. Имаш много яка раница. Откъде я взе? Нашите хора не са приказливи. Добър опит все пак. Знаеш ли кое е по-гадно от страшна гора? Нищо. Онзи старец с туристически шорти върху Наполеонки. Страхотно! Зловещ кошмарен тунел. А, извинете, сър, изгубихме ли се? Е, откъде да знам? Аз съм просто старец с шантави дрехи. Хайде, следвайте ме, ако смеете. Няма да откажа насърчаваща реч, в която казваш, че съм огнемет на рок звезда. Защото ме е страх. Ти си огнемет на рок звезда. И наистина е страшно. Но ще успеем.